при неизпълнение на команди. Има 3 функции. Едната е с звук, другата е с вибрация и третото е с ток. Днес задаваме най-дискутираните въпроси от нашите видеа на хора с кучета в парка. Айде да видим какво ще ми отговорят. Кучето ви изпълнява ли някакви команди? Да, избирателно, но да. Кои? Ами да седне, да дойде. Я да видим сега. Ще може да дойде. Билбо! Ела! Ай! Ела! Като по чудо дойде, да. Я да седне сега. В парка едва ли. Трябва да има награда, иначе няма. Сега ще ви питам нещо друго, свързано е с това, че кучето ви в момента е без повод. Вие окей ли сте с това кучетата да са без повод в такива все пак по-населени паркове като този? Доста хора, доста други кучета. Ами зависи от кучета. Билбо Билбо? От 4 месечен в парка. Познаваме се с всички кучета и вече има изградени навици. Как да комуникира с тях. И отделно имаме дистанционно при неизпълнение на команди. Билбо сега ще изпълни ли, например, при всякакви условия, според тебе, това да дойде при теб, защото когато е пуснат така без повод, е важно да дойде при тебе. Сега, ако се срещне с някое куче, което е реактивно, агресивно, ти трябва да го викнеш, нали? Да. Той трябва да дойде. Я да видим. Да, ще дойде. Какво ще направиш? Дистанционното има 3 функции. Едната е с звук, другата е с вибрация и третото е с ток. Като тока се ползва, когато вече стане доста напечено. А обикновено на вибрация само, дори без да го викна, идва. Така че, ето, ако искате... Билбо! Ела тук. Обикновено отива да играе с други кучета. Да тестваме колко е послушен Билбо, като му дам едно супер яко кучешко смути с конско месо и зеленчуци. Билбо, чакай. Може да му кажеш седне? Ай, снимайте, момче. Седни, не без награда няма да стане. Един съвет от мен. Да. То на колко е? Вече на 3 години. Една команда, когато се повтори повече от 2-3 пъти, научаваш кучето, че то трябва да е изпълнена примерно 10-тия път, 15-тия път. Когато му кажеш ела, седни, виждаш, че той не изпълнява. То проблема не е точно в това, което съм извадил. Въпросът е, че ти повтаряйки много пъти тая команда го научаваш, че то няма да изпълни на първия, втория път. Беше ми приятно, благодаря, че се включи. Вече може да поръчате и от нашия уебсайт bedvitaminhouse.com.